Искам да останеш, наистина, не си тръгвай. Искаш да остана? Да, искам да останеш. За тази песен сме танцували толкова пъти, маса... какво можеш? Ма, не помня нищо, не помня. Какво беше? А, значи, слушай, Сашо има днес рожден ден. И аз мисля да му организирам парти, но ще се наложи ти да го направиш. Ми, добре. Водят към теб. Тук виж как ми взете ни бръчки отдолу и трябва някакво кремче. Виж, виж, свършва, няма крем. Да. Бобе, удобно за нас. Да. Айде, аз тъкво се оправих и отивам да, да служа кафенца. Айде. Бърчките за на Стефания, свята и моята стара. Добре, казахте ни да бързаш. Кога си скофтен, ме? Целият си унил. Не съм нещо. Заради бебето? Не се доста за тази грешна информация, бе. Се ще стане. А, виж сега, първо не съм кисел, че ми е малко кофти, сега кофти ме, но... Може брахме сега се отхваме да си направим и изследване, в смисъл. За наша ми да, компания, да супер. Пощо. Нали, да видим, ако в мен е евентуално причината, нали... Абе, Господ си знае работа. След два дни имам нали, да шанс на дълто, така че... Ами супер. Не искам да се пресещам на празно, затова си направя някое друго изследване. Аз е абсолютно здрава. Искам да знам какво е моето положение. Добро утро! Добро утро! Ще се задържа нещо. Знаете, че Злата и Елица ще се женят и ще трябва да им правим сватба в хостел. Кой е Елица? Синглбоксата, дето се познаха. А, първата двойка, дето го успеш. Да, да, да. Супер! Ще се женят. Айде, ако виж някоя друга двойка за жени, ме това... А, въобще не знам за какво говориш. Не се прави, за тези аз съм говоря. Абе ти първо дъщеря ти от тогава аз. Айде ще ми скажа сватба. Каличето, това е една причина другото. Абсолютно. Ще аз ще организирам сватбата. О, в хостела. Така. Идеално. И даже ако здравея, защото леко съм настинал, може и да вода. Даже да съм водещ на цялото. И да помага и крокодили и жрава. Значи, достатъчно добре те познавам аз и другите, така че не. Абе ще го напълня в хостела. Да, с вода ще го напълниш, да, си имаш. Ще го напълниш, но не, не, не. Отказвам от другите. Добре, значи, вижте са. Не, не. Боби, то това ще се отрази само на общия ни бизнес. Разбираш? Оф, и да. Това в минусово отношение ще се отрази. Разбираш ли какво, като някой политик взе да говори? Минусово, плюсово, отрази и... Да. Да си взел новините да гледаш. Да. Браво, много ти отива. Ай, бе, ще трябва да тръгвам. Добре, ще те захарам някакъв, че аз съм малко ще излизам, така че... Не, не, не. Аз съм тук близко за тъга. Добре, ще няма проблем. Какво ще правиш после? Ще мина през квартирата ми и ще има една лекция, мисля. Ти? Аз съм залата цял ден. Ай, добре, ще те вземам залата и да поканя някакъв. Добре. Може да е спечелила битката, но не е спечелила войната. Ого! Здравей! Добро утро! Добро, бе. Точно щях ти звънна, че си се измъкнал тук тайно тази сутрин. Е, не съм. Тук съм все още. Леле, леле, каква е тази прекрасна закуска? Много ме глезиш нещо. Това, разбира се. Това да го приемам ли като подмазване за това, че няколко дена в Солон съвсем се изгуби, но може да звъннеш, може да пишеш. Е, какво толкова имаш там като работа? Не ми мълчи. Е, знае, игра. Бизнес. Ага. Да разказвам. Какво да разказвам? Тя моята работа не е заказвана. Между другото... Какво? Аз трябва да тръгвам. Ама не си закусил още? Имам среща миличка. Поне едно? О, въобще. А сега и целувка? Айде, ще се видим. Кога? Ще се обадя. Чакай малко. А, какво стана с рождения ден, Саша? Как мина? Зарадва ли се? Не се ли зарадва? Какво стана? Ами, супер мина. Всичко беше нормално. Сигурна си? Да, да. Добре, радвам се. Айде,
Чао. От онази вечер избягвам Сашо. Много неловко се получи. Грам не съм подозирала, че има нещо към мен. Жоро, не трябва да разбираш, защото ще стане страшно за Сашо, а не искам да му създавам проблеми. Кухо? Да. Айде, чуто ми да отиш до магазина, творете. Бабка, аз точно иска да говоря с тебе. Може ли за другата седмица да го отложим, защото нямам парички? Добре, но това е храна, гладни трябва да си ние в момента. Ма нямам къде да ги взема сега, другата седмица ще мога да дам. Слушай, мете всичките пари от общата каса, къде са да... Това дяло ще ходеш, когато имаш от един магазин, е. Добре, се добият чуто, да. Няма се добият, трябва же веднага, айде. Е, бабка, имам аз имам ангажименти, да. Добре, отиви първо да пазари тогава ангажимент. Коки. Абе, моля те, да поговорим за нещо. Просто ми е... Едно въпрос ще ти задам. Ами аз имам работа. Съжалявам, няма как да стане. Тук имаме ангажименти. Ти ли не забрави? Значи тук в квартирата си тече работата, разбираш ли? Много се радвам. Ти си на гости. Обаче, аз много се радвам, че си станала толкова сериозен, истински. Обаче, просто наистина ми е много важно, пък ти си ми много близък приятел и единственият, който може да ми отговори на този въпрос. Когато проблема стане голям, всички до мен опират. Е, глупости не е за когато проблема стане голям. Знаеш, че винаги сме си говорили, сме си общували. Ай, лазам за малко, моля те, защото не искам да ни слушате. Айде. Абе... Кажи какво? Моля те да ми кажеш нещо, което малко така... Да просто се интересувам. От кога най-да ни влика също са заедно? Абе, ясно ми беше. Жени, клюкарска му работа. Ми не знам. Те в чужбина пътуваха някъде, си спомням. Там ли беше? Един клип се снима за хостела по едно време. Пък там... Нещо си имаше закачка. Еми да, там имаше закачка. То беше ясно още от тогава, че ще станат нещата, ако не са и станали още тогава. Ама в чужбина казаха, че са станали, май си спомням аз. Обаче май са станали в хостела ли, не знам. Ма чакай. Да ти кажа честно, не знам. Що? Това с хостела не беше ли малко след като баща ми почина? Ами яде, аз да ти не помня. Ами не знам, що? Ами не, питам просто, защото да не би Найден да е страдал много дълго след като се разделихме за това. А, не, не. Изобщо не се предснява, иначе той като си пристигна и всичко беше окей. Не се предснява за това нещо. Добре си беше момчето, няма страшно. Отивам аз, защото бъдеше ми се кара, имам работа аз. Добре. Айде. Е, браво! Какво излиза сега, че аз съм най-голямата глупачка на света? Да се чувствам виновна месеци наред, да идвам на крака от Бургас, да му се извинявам и накрая се окаже, че всъщност той ми е изневерил пръв. И си мълча през цялото време. Не е познал. Ще види другото ми лице. Дай малко си. Чакай, бе, си. Ало, махмуриста. Тежечко от снаш, тя? Не много. А ти бъд*** с мен. Опа. Не много. Мляко искаш ли? Къде е доктор, че той те оправи да ти вкара малко 2-3 системи в... Шегаджия си, излезе по-рано. Къде ми е? Ехе... Часовник, добре ли ми е платал? Малко е рано за дискотеки. Нямаш ли по-късъм? Симона, не хода гола навън. Е, там по участие не си ли обличала някакви по-къси, защото не ми е много виж. Е, до тук може някъде. Само да си взема учебниците. Извинявайте, госпожо Симона, къде? Отивам на изпит. Така? Да. Що, какво ми е екстрасенс? А, он е устния изпит, така ли? Да, устния изпит при Наков и... пуска само като си облечен с къса плай. Затова си служиха, ама се чуя дали ми е добре. Той другия път мога да те пусне само ако му пуснеш. Ай, стига да си, аре си са глупости. Няма проблем, какво толкова? Обляква съм се, ще погледам малко, ще изпъкна окото с търчока и ще им тройка, минимум. А моля даже ако си с гол пъпчето от четворка нагоре. А може аз да му изплакна главата, а? Да дойда до университета и му изплакна набързо от зъбите. Отивам така, всичко ще е наред, сигурно. Съм си взема моли в химикалка. Коце, имаш някаква по-къса блуза? Симона, казах ти, нямам смисъл и на участие като хора. И по-къса плай. А то нормален ли? Ами... Аз да му обясна две приказки са. Оф, много е зле осен. Искам просто си взема изпита. По-хули ще е на сватбата, хора на поправка.
Ще ми кажеш какъв ти е проблема? Смисъл, не, искам да ми кажеш, не, не, обърни се към мен, не ме слушай малко. Ти въобще не съм ти някакво притежание или някакво собственост да ми казваш какво се облека, да се облека? Ти си мисля, че е заради облеклото ли? Не мога да се облека както си искам навънка и ти нямаш право да ми трескаш врати и да ми правиш цирк. Симона, на мен не ми пука как си облечена. Ами? Ако искаш, излез гола. Ами да, даже мога и по-късно. Въпросът е, че ти сама се унижаваш, а на мен ми пука за тебе. Разбираш ли ме? Защото докато ги има такива масти като, ще има и такива де, че му тичат като тебе по свирката. И той ще позволява прави каквото искам. Какви са тия слухове, бе? А? Ми какво, ако утре целия клас отидете и нито една от вас е с пола, какво правим? Ще ви скъс целия поток ли? Аз ако бях приемно жена, никога, абсолютно никога на такива мазници няма да си покажа е толкова от тялото. Да се унижаваш ли искаш? Стегни се малко. Ами не искам. Ами тогава? Ами Дашо, ще прав си. Няма да ходя с тази погана. Естествено, учила си умна. Ти благодаря, че... Бреш си ти. Такия като професор Гима, всяка е в парламента, в болницата, в училищата, в университетите, а дори в църквите ги има. Е, затова ни е на това да рече държавата. Искам си взема изпита и да се справя и да ми пише дори и тройка, да познам да знам, че с моите знания съм си го изкарвал. Точно така. Е, това е моето момиче. И само да има късмет да те скъса, ще му скъсам ушите. Добре. Обичам те. И аз, милко. Абе, Лела Кинче, ще ме прегазиш, бе. Какво вреш? Как е апартамента? Добре съм, добре. Доволна съм. Доволна съм. Някакви съседи там дигат много шума, но то колко ли аз ще ми остава да живея? Гледай, я не говори глупости. Еми така си е, бе. Колко живот, бе. Живот човешки. Ама да ти кажа, този магазин не ми харесва. Не, от моето време аз търсех идея, пък търса това, пък това по-ефтино няма. А ми трябва и ми жито. И не мога да намеря, обиколих целия. Аз не знам къде е его. Къде? Обърках го с ориза. Той е, викам, къв е този кафе, Борис? Да как си го объркал, бе, Коки, бе, какво мам чести, бе, как не може ми... да не различаваш, чу ги сега не ми обяснявай и слушай ме сега, за да ти кажа нещо. Слушам те. За глупости не искам да ми говориш. Това жито за какво ти е сега? Ами, Коки, една моя приятелка, много добра приятелка, гледахме си сериалите заедно. Айде, сега пак почваме за тия работа. И Господ си я взе 40 дена и аз искам да сваря малко жито, да я спомена. Слушай ме сега, остави ги тия работи. Слушам. Аз ще ти помогна. Добре. Да си оправиш тук пазаруването и така нататък. Така, така. И после идваш в къщи. Хем ще видиш и Митко и Стефания, да, те знаеш как ще ти се зарадват. Да. Пък ще въртнеш някоя манджичка, това нова. Непременно. Непременно ще ви изготвя нещо и заедно ще си тяпнем. И такива глупости повече не съм те чул. Няма. Ма млада жена си, бе. Верно, не съм престаряла, ама не съм и млада. Обаче самотата тежи, годините се трупат една след друга. Няма начин, това е живота. Значи да, ти ги уточнихме. Добре. Всичко е наред, нали знаеш? Тебе си работиме перфектно. Що сме се разбрали, значи така ще бъде. На Васко да пратиш много поздрави. Добре, Саше. Айде. Айде, успех. Чао. Чао. Ох, извинявам се. Значи... Определено съм е шашнал, Морен, като и признах, че съм си паднал по нея. Нямаше те 2-3 дена, смисъл, обягваш ме. Не знам, така ли е. Ами, да, обягвам те. Просто защото аз исках да... Опа, аз закасвам апарата ми. Ще дойда после. Добре, чакай, стой. Искаш ли кафе? Да, може също. Две кафета. Добре. Виж, аз знам или предполагам, че
Знам, че съм те притеснил в момента. Не си. И искам да ти се извина и да не остана с едно чувство, че те напрягам или съм те... Не, Сашо, виж... Притиснал. Аз оценявам напълно искреността ти. Може съм? Да, може, естествено. Виж, оценявам напълно искреността ти с мен и... Сигурно. И това, което ти го казах, аз наистина го мисля. Аз мятам, че ти си изключителен мъж и съм много щастлива от факта, че мога да работя с теб. Но... Знаеш, че в момента живота ми има друг човек и аз наистина изпитвам силни истински чувства към него. Да. Честно казвам, не мислях, че го обича Жоро. Само си мислях, че е едно влечение. Но когато държа на някой човек, отварям картите. Казвам си всичко. И момента някакси беше такъв, че да ти споделя това нещо. Не искам Жоро да разбира по никакъв повод и... Ето ка я. Благодаря ти. Мерси. Жоро не трябва да разбира. Това да си остане между нас. Тук май има някакъв тремор между шефчетата. А пък той е италянец, ако разбере, че си го гукат. Не знам също къде ще се намери място. Добре. Сега, обаче да не влизаме в неловка ситуация, аз смятам да ти кажа за другата седмица графика. Да видиш какво имаме. Да, добре, супер. Само, че къде го оставих? Това е много интересно. Ето. Това не е графика. Двамата на изпит ли са дошли ли да зяпат? Взели го? Е, много ясно. Успех. Мерси. Тежки го взехме ли? Хайде, аз тръгвам. Успех. Мони, остава. Здравей. Ми, май никой не иска са. Всички са ги взели за са. Ще ви ме за са добре. А ти защо си с дънки? Еми, защото така искам. Е, как така искаш? Ще знаеш, че при Наков нещата стават с късата кола. Еми, да, бе, знам. Имаш време да ти ги да се преоблечиш. Ми, не, няма се преоблечам. Знаеш, ще ви ти кажа по-рано. Знам, Светле, разбрах. Просто искам да им някакво достоинство и съм учила. Не искам съм като вас. Сори. Какво като нас? Ще видя какво достоинство ще имаш на поправката. Еми, да, бе, ще видим. Айде на теб успех. Мерси. Тая па в този живот с хитро се успява, не с достоинство. Около нас се набъртат ласкатели, пишат се твои приятели, но са предатели. Пред другите се правят на доброжелатели, а са най-обикновени душевни наематели. Интриганти, спекуланти, симуланти, антидепресанти, енергийни вампири взимат от други кумири. Сега изглежда смелостта е дефицит. Не искам да бъда като тях, персона нон грата. Не искам да бъда полената кауза перфонда. Айде бе, колко време ще чакам? А ти какво правиш тук? Еми, една птиченце ми каза, че ходиш на психолог. Що така? Я кажи, какъв е проблема, начинце? Нищо, просто съм маниачен по компютърните игри и затова. Чаква в маниачен, ти преди играеш, ама... Що си бил в маниачен нещо, не знам. Еми, така се случи сега просто и затова... Сега се не мога да ходя. Разбрах, че гаджето те е записал.
И да. Е, глупости сега. Няма, според мен нямаш нужда изобщо от психолози. Ти си много наред. Само трябва да занимава малко повече момичето. Трябва да бъде с нея на гимнастикала, бала, нещо. Да. Направиш ми... Да, преди като танцуваш и помниш колко беше по-добре. Да, дървото. Да, бе, дървото. И какво си говорите с психолога? Ми, нищо. Просто питаме как се чувствам, що имам потребността да играя ти игри. Някакви зарязвай тия неща. Наистина. Е. Това не е за тебе изобщо. Давай сега да ходим да гледаме един много готин филм, ще виж как ще разсееш и ще забравиш за игри и за всичко. Е, аз имам една лекция, мисля, че трябва да отида на нея. Е, аре де, точно сега ли за малко съм в София? Добре, обаче, обаче трябва да хапнем нещо, защото съм много глад. Е, ще хапнем, айде, значи взе, хапай. Щом предпочита да играе игри вместо да прекара време с гаджета си в леглото, 100% нещо не е вред. Защото като бяхме заедно, го нямаше този проблем. The way she lies, convincing herself that it's true, the perfect smile. Шефе, да питам само свърши ли? С коя съм свършил? С Галчето. Галя, виждаш ли яка ли тук? Значи съм свършил. Аз кафе не стоп. Иве си ги взимай. Готов си. Що с толкова спръхав? Защото ти е работа. Ти да си вършиш твоето. Нещо друго? Приятен ден. Знаеш какво? Я ми викни Съни. Добре. Шефчето обаче работа няколко писти. Първо галчето, сега танцорката. Абе, Майя иска да кара втора младост. Съни, шефът те вика. Шефа? Да. Много се разбърза нещо. Може пък да ми дигне заплатата, кой знае. А, заплата ще ми. Друго ще дигне, ама заплатата надо. Аз нямам нищо против да съм жената на шефа, така или иначе съм свободно момиче. Жената на шефа ти ходи иначе. I don't remember what happened last night, I can't lie, I'm so turned. Grind to the top of the way from the bottom. Имам петица, ами се паднаха супер трудните въпроси. Супер. Ще видим ти с достоинството колко ще изкараш. Майде да си после да кажеш колко имаш. Ще кажа да. Айде, чао и успех. Чао, мерси. Добър ден. Добър ден. Как сте, колежки? Добре. Лище. Супер късмет извадих. Някак да не изкарам изпита. И двата въпроса ги знам. Me and S game at the X games. Bitch blowing up my phone playing text games. OGE life on my neck, man. Told the bitch it's not a checkers, it's a chess game. Like 1-2-1-2. Like 1-2-1-2. Like 1-2-1-2. Bring a pack, cut them hoes, tell them come through. Да, извинявай, извинявай, забавих се просто и за това. Айде, чакаме в квартирата и ще излезем някъде вечерен. Добре, окей. Да, тръгвам на там. Добре, може да ти направя кури, бе, твой. Ай, извинете, не искам да ви се проблема, какво става? Не е проблем в тебе. Не. Моля те. Остави ме, смисъл, излез. Сашо, какво става? Излез, моля те. Съжалявам. Ще се видим на поправка. Моля? Ще се видим на поправка. Ако сте малко по-добър студент, ще разберете, че нещата не са само в учебника и в страничната литература. И ми пишете двойка. Да, ще се видим на етери. На поправката няма да се сложа пола. Айде бе, колко време ще чакам? А ти какво правиш тук? Еми, една птиченца ми каза, че е хоща психолог. Нямаше те 2-3 дена, в смисъл обягваш ме. Не знам, така ли е. Аз исках да... Опа.
Аз за касова апарат. Добре ли ми плата? Малко е рано за дискотека. Нямаш ли по-къса? Симона, не хода гола навън. Извинявайте, госпожо Симона, къде? Отивам на изпит. Така. А он е устния изпит, така ли? Да, устния изпит при Наков и... пуска само като си облечен с къса плай. Затова си сложиха, ма се чуя дали ми е добре. А добре, защо си дънки? Еми, защото така искам. И как така искаш? Ще знаеш, че при Наков нещата стават с късата кола. Yeah. Me and S game at the X Games. Bitch blowing up my phone playing text games. OGE life on my neck, man. Told the bitch it's not a checkers, it's a chess game. Водят към теб. Count your pennies, they're all you've got. You know it's the only way to pay the loan. And keep your young feet from off the ground. Maybe if you back yourself and trust the sound. Не, не, нищо. Същото? Не. Не, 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 не. Сашо, не е проблема, какво става? Не, не, не е проблема с тебе. Не. Сашо? Моля те, моля те. Остави ме, смисъл, излез. Сашо, какво става? Излез, моля те. Как мога да върна мацка? Какво ми става? Та Галя ми изпи мозъка. Само за нея мисла. Поставяме, много бързо се върна. Марио, не ми е до тея в момента, не ме снимай с глупости. Нали заплата ще да дигаш? Ти сега какво ще злорадстваш ли? Или какво, може би ревнуваш, че шефа ми иска? Или по-скоро, защото така те връща, не знам. Може би на него не му става. Не е в мен проблема. А, на него не му става? Ми да. Странно. Какво ще правиш се? Ще репетирам, аз с това съм дошла. Все пак. Еми, Сашо, виж, не мога да кара една след друга. Егенето си оказва влияние. Какви ги бъдеш? Ще има, бе. Ще има, спокойно. Ей, сега експлоатирай легинче, бе. Какво си е юрнал тук? Не съм експлоатирал изобщо. Ага, не си. Кажи, че ти помагах, бе, легинче. Помага и то много. Но чакай, ма каза, за това ли е дошла на гост? Да я юркаш тук да готвя, се върти около печката. Митенце, бе, митенце, ма на мен ми е приятно, бе. Така сред вас, знаеш колко ми е добре. Аз съм се сама. Не ми се готви за един човек. Няма на кого да шетам, няма на кого да готвя. Е, добре, а тук си ми е много добре. Лело, ама комшики нещо, са ученички, няма ли някой бабенца, бе? Абе, има, ма те измряха, мите. Измряха изобщо старостта. Много страшно нещо, мите. Много страшно нещо е. Дали сега ти си жива и здрава, не дейда такова, пък и просто и винаги мога да звъдиш на майка. Ема, виж сега, аз не мога да звъна час по час на майка ти. Не става така. И дори до Свиленград да хода на гости, връщам се и съм пак сама, мите. Няма по-страшно нещо от старостта. И някой деди няма ли? Ей, така ще си отида. Стига, де, сама. Не дей да говориш глупости. А, знаеш ли какво беше? Ей, да ви кажа. Да ви кажа какво беше преди време. Банкети, вечеринки, шиехме си специални туалети.
за банкетите. Ама то песни, ама то смях, ама то веселие. Супер! Ама останаха само спомените. Спокойно. Лена носоката ми. Спокойно, спокойно. Е, е, спокойно. Не се притеснявай, Лео Генчев. Аз се притеснявам, защото ще закъснея, на апартамента ми е далече. И чантата, дето пазарувах, и тя пълна. Няма страшно, Митко, ще закара спокойно. Бе, аз имам работа, ангажимент има. Какво ще закара? Ти си изико, Лена, ти ще се пребереш. Добре, значи аз ще взема... Слушай, ще взема на Стефи на колата. И ще закарам аз. Не си посмяла да пипнеш на Стефания колата, ще убия направо. Щом си имал доблестта да поканеш Легинче тук, ти имаш отговорността да я закараш. Аз имам работа. Нали ти казах? Значи тя да ти готви тук да ти шета и накрая няма да я закараш. Само я примамваш. Окей, Лело, аз ще закарам. Не е проблем. Ама повече не си злоупотребил с нея, защото лично с мен ще се разправяш. Ясно ли ти? Много ясно, че изпратя Легинче. Ама просто исках малко колко да се замисли да се поизпоти. Няма, ама виж го как ги прави. Цялата му работа е така. Ще там за десерта, Лео Кимчо. Стига, бе! Много невероятна идея просто. Каква? Дойде ми направо от небето. Аз е един човек свързано. И какво? Ими, ще ти кажа спокойно. Искам само да внимаваш. Сам да не е някакво, защото не знам. Не, спокойно. Само няма това речу. Добре. Неговата мегаломания и ексцентризъм го правят световно известен и често критиците приемат творческото му поведение като рекламен трик. Мога да завърша с това, че той е един от основоположниците на сюрреализма. Само това ли е, колежки? Мога да говоря за приноса му в киното, че той е сценарист на Андалузското куче с Луис Бунюел. Но мисля, че това не е по темата за сюрреализма. Не, имате пропуски. Пропуски, колежки, имате сериозно. Много сериозно. Тънки пропуски, които са важни за този материал. Какво поколение расте? Неуко, незнаещо, абсолютно, просто бих казал, никакво желание за учение. Абсолютно. Какво не съм казала? Връзката ми с доктор Фройд. Но това въобще не е по темата. Няма значение. Там, където е психоанализата, там е и сюрреализма. Добре, това го няма в конспекта и го няма в учебника. Може да погледнете. Ако сте идвали редовно на лекции, ще ли сте да разберете тази тънкост? Аз имам фотографска памет, спомням си много добре. На всичкото отгоре са и нахални. Не знаят, не учат, не са точни и нахални на всичкото отгоре. Каква ми е оценката? Съжалявам. Ще се видим на поправка. Моля? Ще се видим на поправка. Чакайте малко, казала съм ви абсолютно всичко. И това ми е за сюрреализма темата и съм се изчерпала. Не мога да ме късте. Имате жестоки пропуски. Даже не съм за тройка. Имате жестоки пропуски, колежки. Добре, къде са ми пропуските? Ето, погледнете си учебника, кажете ми. Значи, ако сте малко по-добър студент, ще разберете, че нещата не са само в учебника и в страничната литература. И ми пишете двойка. Да, ще се видим на есен. На поправката няма да си сложа пола. Ха! Гадното гнусно същество. То е ясно, що ме скъса. Леле, баща ми, ако научи за тоа, ще му счупи главата. Ей, какво ще кажеш, значи? Добре, признах ти, този филм не сте ми харесва. Нали? Знаеш какво харесва? Ти ме съмняваш ли се? Аз винаги ще избера най-доброто се пак. Теодора се казвам. Добре, скромно. Кажи сега, какво ще правим? Хайде да поиграем малко гейм зала, какво ще кажеш? Не. Малко се разнообразим. Не. Само по кафета, наляво. Не. Айде, какво не? Айде, стига. За малко поне. Моля те, значи. 30 минути, защото не си не мога върху. Добре, айде. Обещава се ти. Супер. Perfect day. So what's the goal to say? In every-
ти го... Ох, много ми е трудна тая игра. Ама да ти кажа, предпочитам я пред тия бойните. Накрая тая ми беше много брутална. С тия кървища, в бойща, тия не на мен. С тебе трябва да играме на тия с теб машината, дето танцуват салса, нещо такова. На тебе ще се отдава тия неща. Ало? Ало, къде си? Извинявай, няма да те взема. Ще измислим нещо за после. Как няма да дойдеш? Не разбрахме да вземеш. Да, извинявай. Забавих се просто и за това. Хубаво, айде чакаме на квартирата и ще излезем някъде да вечерям. Добре, окей. Да, тръгвам на там. Окей, окей. Хубаво, айде. На Глика сигурно ми стана неприятно. Излезе, че съм я забравил. Но до вечера ще ти се реванширам. Искаш да си поръчаме някакви ядки? Не, трябва да тръгвам към квартирата. Беше се разбрал с Аглика и затова трябва да тръгвам. Няма ли си да пием поне на пичките? Не, айде да тръгваме направо. Мисля, остави ги да спитаме. Айде. Добре. Че да не забравяме нещо само. Няма. Усетих, че Аглика нещо му се нацъпи по телефона. Ако така го контролиримо забранява да се забавлява, със сигурност няма да го задържи. Не, че нещо, но тя изобщо не го заслужава. Един след друг. Я виж какво пристигна за тебе тая сутрин. Това е Жоро. Не знам какво ще поправя. Супер съмнителен ми. Изпраща ми букети. И две изненадвам с някакви закуски. Това букет. Май не е от Жоро. Как така не е от Жоро? Еми, случайно падна картичката, като ми го даде куриера. От Сашо е. Как ще ми изпраща и така букет, Сашо? Все едно до сега не говорихме с него. Ами ако се бях прибрала с Жоро? Ще ми кажеш ли какво става? Ох, не знам, нищо не става. Преди няколко дена Сашо ми каза, че има чувства към мен. Аз идея си нямах за това нещо, разбираш ли? Смисъл, аз наистина го приемах абсолютно като мой колега. Абе, нямала си идея. Да, наистина, казвам ти, не съм го усетила по никакъв начин от негова страна. Не знам, може би, наистина, просто го приемах абсолютно по приятелски начин. И точно говорих с него и се разбрахме, че можем да бъдем само колеги и че нищо не може да има повече между нас. И сега това букет. Какво ми се прави Галя сега на ударена? Все едно за пръв път и се случва двама да се бият за нея. Какво става, бе? Познай. Скъсалите, бе? Да. Само аз бях с дънки. Само аз единствена. Всички момичета бяха с поличка и минаха. Супер гнусен тип. Знаеш как ме гледаш? Ето, тук имах чувство, ме гледа в дупките на дънките. Гнусар, нещастен. 10 000 въпроса ми зададе. Всичко му казах, Шуша, абсолютно всичко. Пълен нещастник. Вика, имаш пропуски и ме гледа в дънките. Нямам думи. Не знам. Писа ми двойка, избухнах. Викам, кажете ми, какво не съм си казала. Питам ви, какво не си казах. Имате пропуски, миличка. Как си казва, какво това преподавател? Наков, явно всичко сами се връща на мене, защото до сега аз съм правила всички даскали, луди, калинки, сега то ще ме побърка. Ето, къде отиваш? Шуше, няма смисъл пак да пребиваме хора. Няма, фактите са на лице, имам двойка. Нищо няма да се промени. Няма защо да го пребиеш, ти кажа ти тройчица, ще пиша на жената. Нито ще го бия, нито ще правя глупости. Ще отиме и ще пуснем една жалба до ректора. Каква жалба, бе, Асене? Кой ще ти повярва? Кой ще ти повярва, че аз съм си казала всичко? Бяхме двамата в стая. Естествено, те си една гилдия ще го подкрепят. Никой няма да ми пише пак тройка. Ти добре ли си? Каква жалба? Ще се върна поправка и това е. На поправка? Да. Отново те гледа. Еми, какво като ме гледа, не? Ще му покая, пак ще си науча. Добре, като е бил устен този изпит, няма ли там комисия, има, други хора? Има комисия, просто той беше изпитващия само там. Те се подписват и не се явяват с него на изпита. Той беше сам, бяхме двамата в стая. Всеки влизаше и излиза.
Това е. Абе, ти какво така ли се даваш, бе, момиче? Какво да направим? Ще клякаш ли какво? Не, не му клякам, просто няма. Тогава аз няма му клекнеш, ще отидеш, ще го прибия са. Ми, не, няма да го прибиеш. Добре, слушай ме, моля те, се е заради мене. Искаш да ме намразят всички ли? Да ги пребиеме и да ме изключиш от университет. Не искам да правиш глупости. Заради мене ще съм черната овца. Моля те. Слушай, не искам да правиш сега просто ти. Явявам се на поправка. Обещай ми, че ако тогава не го взема и ме скъса, ако искаш го пребива, аз ще го пребия. Моля те, обещай ми. Моля те. Обещай ми заради мене. Моля те, слушай, аз много се ядосах. Обещаваш ли? Добре, обещавам за сега. Утре мога и да размисля. Наистина. Да, да. Но... Ти между другото си направим сега нещо за хапване, за пиване, да презаредим батериите. Не, не. А? Нещо не. Сладичко, нещо... Аз трябва да се оправям, трябва да взема един бърз душ, само трябва да... защото съм обещал на Али да излезем за това. А, така и... И за това трябва да се изкъпи. Ами, добре, както пъртиш. Окей, окей, айде. Айде. Еми да, дразня се. Няма как да не се издразня заради това, че Найден е избрал нея, докато аз минах буквално през зада. Затова, че спят в стаята ми, в леглото ми. Има ли някой? Къде е, къде е суха? А, значи, извинявай, няма ти преча, аз само искам да си оправя, да си сваля грима и да си направя маска на лицето, защото... Ама, ми всъщност малко ми пречиш, защо не съм правил това ти тази нещо? Ами, защото просто да не... Айде, бе, сега сме се виждали пък и ти, плюс аз съм похъплив, какво ти пречи? Е, да те, младиш се прибере всеки момент и... Ама, не бе, виж, ти се изкъпи. А пък аз през това време просто ще си оправя маската и... No. Айде, цяло не сме се виждали голи. Мисля, ти се сняй. После ще на тея просто ще вляза и аз да си скъпя. Да, да, но пак съм се... Айде, ще си скъпя. Оля, бе, наче! Стига! Добре, къде го обръщам това после? Не, вила си! Много дълго ми се си пусал, между другото. Може да... Може да... Може да... Добре, може да ти направя кури, бе, с който отвори. Ай, не, не искам да ви така си. Опа, май малко получи. Спокойно, не нищо не е станало толкова. Леко, спокойно, всичко е наред. Здрасти, драго. Така. Слушай са. Здрасти, Коко. Имам страхотна идея. Ще направим е тук в хостела едно соцпарти. 60+, само възрастни хора ще има. Ще измисля, имам идея, ще викнем някой нещо да пее, примерно. Я чакай да слушам от, аз. Соцпарти, такива по-възрастни хора, които са били от едно чай, време. Чай, чай, ако я се спокой първо малко, какво соцпарти? Ти, ти въобще живял ли си в соца? Знаеш ли какво е, какво соцпарти ще правиш? И да не съм живял, като цяло съм наясно, че това цялото нещо ще генерира сума, която ще ни е отдачна на нас. Разбираш ли? Mm-hmm. На вас, да. На кой ще го работи? А ти колко човека 60+ познаваш? Спокойно, ти не ми трябва, аз ще се оправя. Имам и декорации, ще направим и ще измисля и още, даже ще направим всичко да изглежда като все едно от едно време, разбираш ли? И ще направим партито, те са възрастни хора, до 6 часа, ако остана, че е добре. Добре бе, колко е хубаво, ама... Кой ще дойде изобщо на това соцпарти? Защо това? Това не го мисли. Аз ще се оправя. Плюс това го правим и заради нещо друго. Леля Гинч, толкова много неща ни е помогнала. Жената знаеш колко е самотна. Оплаква се, тъжна, нямало с кой да си говори. Сам съм мичка по цял ден и така нататък. Хем ще се запознае и тя с някой, пък и тия, които дойдат, ще се запознаят с други хора и така нататък. Разбираш, ще уменят, нали, деца казва, приятелства и ние от това нещо ще вземем пари. Разбираш ли?
Това е цялата идея. И от тая идея ние ще сме добре. Мисля, че Леля Генчи ще бъде тръгната. А пък и това нещо, ако потръгне, ще почна да мисля и да правя някакви такива тематични партита. А от цялата тая работа надушва много парички. Мен ме притеснява, че после трябва да събирам след тях бакуци и просто... Абе, спокойно, нищо няма да събираш, тя ще се оправя. Да, значи ако всичко е наред, след това не трябва да отводняваме хостела, нямам нищо против. Е, от... добре, готино ще. 70 годишни бабички и дядоци ще отводняваш. Спокойно, на вида си, нали? Да, ма като те... Отивам да оправям аз. Почвам веднага. Айде. Не знам... Поемаш си отговорност, прави си каквото си прави с него, аз после няма да ви събирам търкиш. Това са вашите неща. Аз съм си рецепционист. Айде. Въобще не ми се обяснявай, не искам да слушам повече, знам какво видях, разбираш ли? Какво повече ми искаш да ми кажеш? Вярвам на очите си, нямам... Добре, от 5 минути ти обяснявам, че тя случайно влезе в банята. Откъде да знам, че ще влезе и ти ще дойде в същия момент? А откъде знаеш, че ще влезе и ще дойде в същия момент? Ти защо въобще си в банята с нея? Не, аз влязах да се изкъпя, тя влезе след мене. Откъде да знам, че ще влезе? Найде, не, ясно ми какво се е случило. Не искам повече да ми се обясняваш. Просто ставай и си тръгвай. Ма, и слушай ме, колко не искам да те слушам повече. Колко пъти сме си говорили за това, че е минало. Какво сега? Какво е това? Това не е ние. Какво? И на кино сте били, така ли? Не... За това ли не иска ми казват, че не може да се видим? Защо мълчиш, бе? На кино ли сте били? Какво е било? Бяхме на кино. Няма... Значи вчера отиваш при нея да я изпращаш, да я спираш, да не си тръгва от автобуса. Днеска на кино ходите. Какво повече искаш? Виждам ви обаната, да се къпете заедно. Добре. И сега ми обясняваш, че не е имал нищо, така ли? Казвам те, че е минало това. Най-лечиме си нещата, изчезвай. Не искам да те виждам повече. Махни се, няма какво да те слушам. Изчезвай. Не съм щастлива от това, което направих. Като видях Найден колко тъжен излезе от стаята и като усетих болката на Глика, някакси си припомних всички пъти, в които аз съм страдала в тази стая. Те изглежда наистина се обичат, а аз ги скарах умишлено. Не, нищо не мога да направиш. По-скоро си вървите. За соцпарти! Мерси, мерси, мерси! Опа! Здравей!